От продукцията ми казаха да търся случайен минувач, затова сега ще пробваме да намерим такъв. Здравейте, вие случайен минувач ли сте? Здрасти, да. Добре, много се радвам, точно вас търсех. Имам едно предизвикателство към вас и ще спечелите това барче над барче. Уникално е. Айде. Искам да направим едно много сладко видео, да звъннете на баба ви и да кажете, че много, много я обичате е така без причина, защото бабите заслужават да чуят това всеки ден и да изпитват любов от внуците си. Аз го казах все едно съм баба, но да. Но си много прав. Айде, правим го. Добре, пише баба, вярваме й. Да не правим усъка жената. Не. Боб. Виждам някой сериал. Сапунките. Ало, бабче, искам само да ти кажа, че много те обичам. Ти обичаш ли ме? Много. Аз тебе повече. Да, бе. Нямаш такава теглилка. Виж моята обич. Добре, бабче, ще те черпя едно барче.